Реагирам на Istrel.com. На пръв поглед ми липсва подзаглавие или някакъв вид заглавие, което да ми казва за какво става въпрос. Самата навигация е тежка, има прекалено много менюта и подменюта. Airsoft се оказва, че изобщо няма страница. На военна техника забелязвам, че URL има и кирилица, и латиница, което изключително горещо препоръчвам да бъде коригирано, защото в момента, в който това се изпрати на някой друг, URL-ът изглежда по този начин, което е нечетимо и объркващо. След още малко разглеждане забелязах, че всъщност на други има отново две секции за въздушни оръжия и газ сигнални оръжия, които и двете са неналични страниците. Да се махнат под категориите, Airsoft да се махне изцяло, ако всъщност няма нищо на тази страница. По този начин навигацията ще стане доста по-изчистена. Когато подреди файловете по размер, забелязваме, че има картинка, която е над 2 мегабайта. Ако се конвертира към WebP и се намали размера, тя може да стигне до 200 кБ или 10 пъти по-малко. Когато отидем на време, забелязваме, че всъщност страницата зарежда над 3 секунди и половина, което е сравнително бавно и това е добре да се оптимизира. Като за финал, нека погледнем и как изглежда на мобилен телефон. Отново не става ясно за какво е самият вебсайт и виждаме всички категории и подкатегории, което я прави изключително дълга и объркваща. Силно препоръчвам почистване и преподреждане на категориите, за да стане доста по-компактно. Ако и вие искате да получите обратна връзка за вашият вебсайт, напишете го в коментарите и аз ще ви отговоря с видео.